сега, когато се връщам назад, разбирам, че Бог е бил подготвил всичко предварително. Абсолютно всеки детайл. Когато във вторник сутринта получих тежки кризи и такива болки, на никого не пожелавам, не си обърнах сериозно внимание, честно да се призная. И в този момент се радвам, че моята баба и татко бяха до мен и заедно, нали, извикахме бърза помощ, при което отидохме веднага в Пирогов. Установи се, че нещата са сложни и трябва да ме оставят в болницата. Самата мисъл, че отивам в Пирогов, страшно ме застрашаваше, тъй като имам неприятни предишни преживявания с изгарянията си там. И обаче си казах: Господи, ти бъди до мен и нещата ще бъдат по-спокойни. И когато отидох там, почнаха да ми правят всякакви изследвания. Не казваха абсолютно нищо, аз не се чувствах и добре. Останах и сама, в отделението бях сама. И общо взето така потискаща беше ситуацията. Вечерта на визитация дойде при мен началникът на отделението и ми каза: ами съмняваме се, че при теб нещата са много сложни, явно ти имаш една от най-тежките гъбни интоксикации и не знаеме, утре чакаме резултатите, за да видим какво лечение да ти приложим. Същата нощ дойдоха много млади момичета на моята възраст в болницата, които бяха с опити за самоубийство. Когато виждах всичко това около мен и колко отчаяни млади хора има, това още повече ми нанасяше болка, защото си казвам: Господи, айде аз те имам по някакъв начин и мога да имам надежда, че нещо ще се оправи. Ами тези жени до мен, те не бяха в състояние да говорят, за да им кажа нещо за Бог и по-късно вече може да им споделят, но това допълнително ми нанасяше така тежест в сърцето. И на следващата сутрин, когато вече бяха всички резултати готови и дойде докторката при мен и ми каза: виж какво, директно ти казвам в очите, сега е 10 часа, ти имаш само 10 часа живот. Най-късно до вечерта, ако не направим нещо, няма надежда, не знам, някой трябва да ти помогне по някакъв начин, ти си заминаваш. На 25 съм, скоро ги направих. И да чуеш нещо такова беше наистина тежко, защото си казах: добре ми, Господи, всичко в живота ми по някакъв начин започна да се оправя. И защо точно сега да свърши? За 10 часа живот какво мога да направя? С кой първо да се сбогувам, кой първо да видя? Сестра ми скоро чака бебенце. Толкова много исках да се радвам на племенница. И честно казано се поддадах. Човешкото в мен се поддаде. Сплаках се и най-интересното беше, че жената до мен, напълно невярваща, в този момент ми хвана ръката и ми каза: теб Господ няма да те изостави, ти си различен човек. В този момент тези думи ми дойдоха страшно насърчаващо. И първото, което се сетих, че мога да направя, е бързо да се обадя на някой да се моля за мен, защото ако моите брати и сестри са до мен, ще бъде по-различно. И първо звъннах на майка и татко, страшно ги притесних, за което сега много съжалявам. Но тогава им казах: татко, мамо, аз не знам Господ как ще подейства и каква е волята му. Готова съм или по-скоро се подготвям да приема и едното и другото. Затова, ако се случи нещо с мене, искрено ви моля, бъдете толкова стриктни, не допускайте никакви компромиси, за да се видим един ден. Разправете. И мама се разплака в този момент. И след това веднага звъннах на втория си баща, на пастора си. И му казах: пастор, имам нужда от вашите молитви, така и така се случва с мен. Веднага дойде докторката и ми каза: така и така, трябва да се осигури бързо една сума пари, да купиме един филтър, иначе няма как да ти направим пречистването на кръвта, вече всичко е заразено почти от отровата, трябва да действаме много бързо. Обаждам се на татко, не знам
видял всичко. И когато ми направиха пречистването на кръвта, вече тогава започнах да усещам Бог. 6 часа лежах там вътре и първото, което ме насърчи, беше доцентът, който направи пречистването в хемодиализа. Той видя, че съм много притеснена и по всякакъв начин се опита, беше за мен голям психолог. Опита се така да закрепи вярата ми и надеждата, че ще се оправя. И докато бях вътре и Господ се грижи по много специален начин за мен. Значи, толкова много стихове ми идваха в ума, толкова много, че сега не мога дори да се сетя кои са били те. Но всякакви силни, подкрепящи точно за мен в този момент, дори и песни. И аз можех да повярвам, че съм там, нали, лежа 6 часа, не се знае какво ще се случи, обаче аз се чувствах спокойна, със страхотен мир в сърцето си и знаех, че Бог ще намери някаква пролука. И когато излязох вече, то се получиха много усложнения. Просто усещах, че Сатана искаше всички да ни унищожи. Трябваше 6 часа да работи машината, на 5 часа и половина тя зацикли. Не можеше да довърши цикъла, нали? И просто бях много притеснена дали всичко е пречистено, дали съм добре. И когато излязох и видях всичките ми близки, лели, чичовци, майка, татко до мен, всеки прегръща ме, държи ми ръката, те ме изведоха на легло и беше доста странно всичко. И когато видях очите на татко, и двамата много ги обичам, обаче с татко винаги сме се споделяли по различен начин и не знам, не искам никога повече да го виждам. Нито него, нито майка, после след като ми разказа тя. Тогава осъзнах, че нещата са сложни. Но пак ви казвам, мирът не ме напускаш. И вече след като татко ви разказа за помазването, решиха да ни помажат. Отново срещнахме трудност. Доктор каза, какви са тия ритуали тук в болницата? Какво ще правите? Няма такова нещо. Обаче началникът на клиниката се обажда и казва, аз казвам какво ще бъде, отделете ги в отделна стая, нека ги помажа. Отделиха ни в отделна стая, извършиха помазването и благодаря на Бога, наистина след това нещата започнаха да се оправят. До момента, в който Сатана за последно се опита да ме стърпи. Във вторник вечерта, на следващата седмица, вече дядо е по-добре, баба е напълно добре, но я държаха само при мен за подкрепа. И аз много благодаря на Бог, защото ако не беше тя, не си представих пребиваването си там. И във вторник вечер, поради грешка на една от медицинските сестри, предливаха ми плазма. Може би много добре знаете, че плазмата, когато се прелива, тя трябва да е топла и в рамките на 15-20 минути трябва всичко да е свършило, защото иначе тя се възтява и тялото не може да я приеме. Преливаха ми я час и половина. И аз вече се чудя защо тялото ми не поема течността. Виках на няколко пъти медицинската сестра, не обърна сериозно внимание. И вечерта, тъй като ще спокойни, че вече нещата са по-добре, се прибират към къщи, за да видят и се страни все пак. И се получава страхотен обрек от цялото ми тяло. Буквално в рамките на 3 минути аз видях как с тялото се подувам, навсякъде червени неща по мене и се оплашах, защото знам, че това е един от признаците при отравяне, че нещо не е наред. И си казах края, айде сега малко надежда и отново нещата на зле. И тогава страшно много почнах да се моля. Гледах да не говоря много, защото и баба е до мен, да не я притеснявам. И ми попада един стих. Чета? Стихът е в Псалмите 119 глава, но в момента не се сещам кой е точно. И се казва, а ти, враже мой, искаше да ме повалиш, но моят Бог ме постави на широко. Какво да кажа? Той има ли
адвентистите могат да бъдат любящи и могат да бъдат силни в молитва. Нека Бог да ни благослови за това. Много ви благодаря. Амин.